Така, току-що казахме, че изваждането е същото като събиране, само че второто число е отрицателно, нали така? Затова ги разглеждаме като едно и също действие, събирането и изваждането. Нещо като точица. Първо, когато са с еднакви знаци. Това трябваше с синьо обаче. Все тая, няма значение. Когато са с еднакви знаци. Когато са с еднакви знаци. Чертайте си по някакъв начин. Тоест, нещо просто. Примерно 5 плюс 3 е... Хайде де. Е много ясно, че е 8. И абсолютно аналогично минус 5 минус 3, което е същото като минус 5 плюс минус 3, т.е. събиране на две отрицателни числа. Колко е? Минус 5 минус 3. Минус 8. Минус 8. Сега, тук е много важно да не го бъркате с минус по минус. Защото нали, минус по минус е плюс. Обаче тук не умножаваме, ами на практика събираме две отрицателни числа. Минус 5 минус 3 означава събиране на две отрицателни числа. Когато събираме две отрицателни числа, резултатът е отрицателно число, пак. И просто събираме абсолютните им стойности. На минус 5 е 5, на минус 3 е 3, 5 плюс 3 е 8 и пишем същия знак. Така че независимо дали събираме две положителни числа или събираме две отрицателни числа, събираме им абсолютните стойности и пишем същия знак. Даже можете тук да си го допишете. Събираме абсолютните им стойности и пишем същия знак. Пишем какво? Пишем същия знак. Тоест, две положителни като събираме, резултатът е положителен, две отрицателни като събираме, резултатът е отрицателно. Разбирате ли го това? Защо минус 5 минус 3 е минус 8? Разбирате ли го? Не е много сигурно. Представете си, че тръгваме от минус 3. Айде от минус 5 е минус 1, минус 2, минус 3, минус 4. Е тук, ако е минус 5. Тръгваме от минус 5 и следващото действие минус 3 означава ние сме тук на минус 5 и трябва да извадим 3, да намалим с още 3. Ама като намаляваме, тръгваме насам към отрицателната посока. Тоест насам 1, 2, 3. Нали така? И от минус 5 стигаме до минус 6, минус 7, до минус 8. Разбрахте ли го? Ако беше минус 5 плюс 3, тогава от минус 5 щяхме да тръгаме надясно. 1, 2, 3, щяхме да стигнем и до тук. И след малко ще го видим това нещо, защото това са с два различни знака. Преди това да се упражним маничко. Колко е минус 7, минус 8? Константин, не съм те чувала. Минус 7, минус 8 колко е? Минус 7, минус 8 е минус 15. Добре. Колко е Тодор да ми каже минус 10, минус 12? Вече Никола го каза, минус 22. Добре, хайде сега Тодор ти ми кажи минус 15, минус 7. Събираме абсолютните им стойности. Нали чета тук горе? Събираме абсолютните им стойности и пишем същия знак. 15 плюс 7. Минус 8. Не, виж, събираме. Събираме абсолютните им стойности. Значи трябва да съберем 15 плюс 7, 22. А какъв знак ще му сложим? Минус. Да, същия. 2. Когато са с различни знаци. Едното е положително, другото е отрицателно. Когато са с различни знаци. Оставете си тук един-два реда, че после ще допишем. И даваме пример. Минус 8 плюс 6. Минус 8 плюс 6. Това означава, ако тук някъде е минус 8, плюс 6, значи то ме плюс тръгваме към плюса, надясно. Нали, защото насам е минуса.
Так само да ги направя 8 чертички. Нали, тук е минус 8. Ако тук е нулата, минус 1, минус 2, минус 3, минус 4, минус 5, минус 6, минус 7, минус 8. От минус 8 плюс 6 трябва да тръгнем надясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И стигаме до тук. Тук кое е? Минус 2, нали? Да. Минус 2. Как го получихме? Правилото е следното. Гледаме абсолютните стойности. От това, което е с по-голяма абсолютна стойност, вадим това, което е с по-малка абсолютна стойност, нали 8 минус 6 пишем 2, а знака е такъв какъв пред по-голямото число, по-голямото по абсолютна стойност, нали осмицата е по-голяма от шестица. И аз си го запишете, тук горе се върнете и си напишете. От по-голямото, ама по-голямото не просто по-голямо, а по-голямо по абсолютна стойност, по абсолютна стойност, т.е. все едно модул от това число, вадим по-малкото, ама не по-малкото по принципа, това, чиято абсолютна стойност е по-малко, по абсолютна стойност и слагаме, пишем знака и пишем знака на по-голямото, ама пак уточнявам, че е по-голямото не по принцип, а по-голямото по абсолютна стойност. Повтарям, от по-малкото по абсолютна стойност вадим, от по-голямото, исках да кажа по абсолютна стойност, вадим по-малкото и пишем знака на по-голямото. От по-голямото вадим по-малкото и пишем знака на по-голямото. Минус 10 плюс 15. Плюс 5. От по-голямото вадим по-малкото, което е 5 и пишем знака на по-голямото, което е, нали, плюса пред 15-ката. Сега, тук ще се ни може би малко по-лесно, ако просто им разменим местата. Имаме право по всяко едно време да им разменяме местата. Т.е. да стане 15 минус 10. Нали така? Че е по-лесно. Добре. Минус 4 плюс 8. По същия начин, нали? От по-голямото вадим по-малкото и пишем знака на по-голямото. Или просто им разменяме местата. Можем, нали? Да. Добре. Добре, ама ако беше минус 8 плюс 4, има ли смисъл да им разменяме местата? Смисъл, то няма да е грешно, ако им ги разменим. 4 минус 8. Ако така ви е по-лесно да го възприемате, колко е резултата? Плюс 4. Плюс или минус? От по-голямото вадим по-малкото и пишем знака. Минус 4. Така и пишем знака пред по-голямото. Като казвам по-голямо, по-малко, имам предвид по абсолютна стойност, нали? И пишем умножение и деление на рационални числа. Умножение и деление на рационални числа. Първо, умножение и деление, така ще го запиша по-кратко, на рационални числа или само числа. Еднакви знаци. Еднакви. С еднакви знаци. Например, айде първо две положителни съвсем елементарно. 3 по 4 е колко? 12. Добре. А ако беше минус 3 по минус 4, колко щеш да е резултат? Пак 12. Пак 12. Отрицателно по отрицателно е равно на положително. Друга задача. Ако е 2 по 4 е 8, ако е минус 2 по минус 4, Пак 8. пак е 8. Отрицателно по отрицателно е положително. Това беше с умножение. Хайде с деление. 36 делено на 6 е ясно, че е 6. Ако е минус 36 делено на минус 6, пак е 6.
Дали е умножение или е деление, няма никакво значение. Принципът е един и същ. Последен пример. 6 делено на 2 е 3. Минус 6 делено на минус 3. 6 делено. Тук трябваше да е 2. На минус 2. Пак е 3. Правилото е, ето тук горе си го запишете. Резултатът е плюс. Резултатът е плюс. Значи, когато са с еднакви знаци, няма значение дали ги умножаваме или ги делим. Резултатът е плюс. Положително по положително е положително, отрицателно по отрицателно отново е положително. Ако са с два еднакви знака, резултатът е плюс. Минус по минус е плюс. Да не се бърка с когато ги изваждаме. Минус 2, минус 5 е минус 7. Ама минус 2 минус 5 е плюс 10. Нали така? Хайде да го запишем. Внимание. Да не се бърка с изваждане. Минус 5 минус 2 е минус 7. Обаче минус 5 по минус 2 е колко? 10. Плюс 10. Така че да внимаваме, че стават грешки. Така, второ. Пак сменям. Второ. Умножение и деление. Нататък е същото. С различни знаци. С различни знаци. Пак давам простички примери. Минус 10 делено на 2. Резултата колко ще? На минус 5. Минус 5. Значи отрицателно делено на положително е отрицателно. 10 делено на минус 2? Пак минус 5. Минус 5. Минус 2 по 5? Минус 10. Минус 10. 2 по минус 5? Пак минус 10. Така. Значи, ако има различни знаци, резултатът е минус. Независимо дали умножаваме или делим, и независимо дали е първо отрицателното или първо положителното, след като са с два различни знака, едното е положително, другото е отрицателно, независимо дали ги умножаваме или ги делим, резултатът е минус. Тоест, хайде да го направим като табличка. Предполагам, че така сте го правили. Даже ще го напиша. Правила. Правила за... Само правила ще го напиша. Табличката ще изглежда така. Опс, малко кривичка ми стана. Я да седем една права линия. 3 колонки ще има. Тук ще е едното число, тук ще е другото число, тук ще е тяхното произведение или частно. Т.е. няма значение дали ги умножаваме или ги делим. Абсолютно същата е логиката. Ако А-то е положително и Б-то е положително, плюс по плюс прави плюс или минус? Плюс. Плюс. Ако е минус по минус или съответно делено, няма значение дали е умножение или деление, резултата е Плюс. пак плюс. Значи ето тук си напишете. При умножение или деление, няма значение, на числа с два еднакви знака, резултата е плюс. Изчакайте ви да го напишете, ще продължа. Готови ли сте до тук? Да. И по-лесното, ако е плюс по минус, резултата е Минус. минус. Съответно, минус по плюс, резултата е минус. Нали така?